Госпожо председател, уважаеми колеги, виждам, че вече сме уморени и затова имам чувството, че аргументите, които ги представяха моите колеги преди това, не бяха чути, защото по-голямата част от колегите, гледам, се занимават с айпадите си, други вече сигурно бързат да се прибират. Колеги, въпрос, ако ще говорим за задните мисли, не се предлагайте пред ДПС. Моето уважение към законопроекта, искам да говорим много сериозно. Законопроектът, който е представен пред нас, не предполага да се смеете за това, за което си надробихте. Нашето предложение, колеги, за да не се случи точно така, както е сега ситуацията в залата в неделния ден, за да не се уморите вие да си карате членовете на секциите, защото на тези избори ГЕРБ караше членовете на секциите, обучени от школата в Симеоново в различни краища на България, за да ви създадеме такава обстановка да може да се възползвате от тези неща, да ги карате спокойно още в петък, за да отидат в определени населени места, където не познават нито ситуацията, нито секционните членове, нито ги интересува състоянието на хората, които ще отиват да гласуват там, нито пък да не се случи така, че да се надпреварвате кой народен представител да носи повече чували, защото може да напишеме в този текст всеки народен представител да грабне по един чувал от ГЕРБ да носи, да нямате състезание от тази гледна точка. Но нашето предложение, колеги, е за да създадеме такава обстановка на изборния ден, че всеки един да може без да се притеснява да отиде да гласува. Или това е неработният ден, определен от президента. Неработният ден може да бъде и неделя, евентуално ако понеделник, примерно, е 1 май или пък нещо друго. Неработният ден може да е петък, така както е в различни други части, дори и в Сърница. Неработният ден, колеги, е онзи ден, в който ние ще организираме спокойно и демократично тези избори. А с фиксирането в неделя, това означава, че вие наистина, колеги, имате задни мисли. Благодаря ви. Реплики? Благодаря ви, колеги. Колега, не знам колко пъти сте правили избори, но моля ви, правим изборен кодекс на България, не правим изборен кодекс против ДПС. Не правим изборен кодекс за движение на автобусите. Има правилник за движение по пътищата. Ако някой някъде има претенции за движението на автобусите от Турция, нека да вземе статистиката от митницата и господин Иван Петров може да ви каже, че предишните години, когато аз направих една статистика, в България бяха влезнали през последната седмица 92 автобуса от Турция по време на изборите, а през другите месеци, когато няма избори, влизат повече от 150. Тази статистика може да вземете и да направите. Уважаеми колеги, мислим за избирателите. Ако вие си возите и може си возите секционните членове, избирателите, тези, които живеят в София, по-голямата част от тях са от провинцията. Мислете и за тяхното предвижване. Мислете за изборния кодекс, уважаеми колеги, не се притеснявайте за движението за права и свободи. Думата за изказване има народ.